Здравейте и добре дошли в курса Elevate Biohacking Expert. Казвам се Карла Ласло и в следващите модули ще разгледаме заедно една тема, която напълно промени начина, по който разбирам човешкото тяло, кожата и стареенето. Биохакингът не е само за добавки или интернет тенденции. Става въпрос за това да разберете как работи тялото ви, кожата, хормоните, сънят, червата и как всичко, което се случва вътре, се вижда директно отвън. Ще преминем през 133 урока от биологията на стареенето на кожата, хормоните и съня до козметичните пептиди, циркадната светлина и практическите протоколи, които можете да приложите веднага, независимо дали работите в сферата на красотата или просто искате да подобрите живота си. Ако сте чували за NAD+, за GHK Copper, за ретатротайд или за секретагозите на растежния хормон, веществата, за които сега говорят клиниките за дълголетие и изследователите по целия свят, да, ще ги разгледаме подробно. Ще разберете кои са законно одобрени и как можете да ги използвате, кои са в напреднали клинични проучвания и какво казват изследванията за тях. И може би най-важното, как да разпознаете сериозния дистрибутор от този, който продава съмнителни продукти. Какви сертификати да търсите? Какви въпроси да задавате? Какво да избягвате? Нямате нужда от медицински познания. Нуждаете се само от любопитство и желание да разберете повече. Накрая ще знаете как да разчитате тялото по различен начин. Ще вземате решения, основани на биологията, а не на маркетинга, и ще можете да изградите персонализиран протокол за себе си или за тези, с които работите. Това е следващото ниво и се радвам, че сте тук. Да започваме.